Смятам, че момчетата направиха много силен матч. Разбира се, срещу нас имаше много класен отбор и трябва да отбележим тяхната индивидуална класа. Но аз съм убеден, че ако футболистите играят по същия начин в Гърция, то тогава имаме големи шансове. Какво трябва да се промени в играта евентуално? Абсолютно нищо. Трябва да продължим да играем по същия начин, да стараем да доминираме с топката и да бъдем агресивни в фаза защита. Видяхме, може би, вие един Левски силен, смел, без страх. Абсолютно. Ние искаме да виждаме Левски точно такъв. Отбор, който да доминира, отбор, който да държи топката, отбор, който да радва феновете. Няма как да не попитаме и за твоята гледна точка за феновете. Напълниха отново стадиона. Какво очакваш като подкрепа в Гърция? Искам да кажа само едно благодаря. Те показаха едно невероятно поведение, не само сега, но и през цялата еврокампания. Абсолютно всеки един матч е много трудно да се намери билет, който показва какво е нивото на отбора.